Германският министр на финансите Вовганг Шойбле призна, че страната допуснала грешка с политиката си на отворени врати за мигрантите, но добави, че правителството се учи от тази грешка. Опитваме се да подобрим това, което ни обягна през 2015 година, заяви Шойбле, цитиран от Ройтерс. Политиците сме хора също и ние грешим, но поне можем да се получим, добави той. Министърът посочи, че Европа трябва да хармонизира социалните си предобивки, за да постигне по-справедливо разпределение на мигрантите сред страните членки на Европейския съюз. Имаме значително по-висок стандарт, що се отнася до социалните придобивки, отколкото повечето европейски държави. Затова и повечето мигранти искат да дойдат в Германия, посочва Шойбле. Между времено днес германския канцлер Ангела Меркел осъди ограниченията върху иммиграцията, наложени от президента на Съединените щати Доналд Тръмп. Според нея тези ходове са неоправдани. Анализатори посочват, че мигрантската криза ще играе водеща роля върху решението на гласоподавателите за кога да дадат своята подкрепа на изборите в Германия, насрочени за 24 септември. На тях Ангела Меркел ще се бори за нов мандат като канцлер. В неделя германската демократическа партия официално номинира бившия председател на Европейския парламент Мартин Шулц за свой кандидат за канцлер.